Здравейте на всички! Добро утро! Хайде да проверим. Ще се събереш ли с човека, за който си мислиш? Гледам, че имаш доста голяма страст в сърцето ти, доста голям огън гори. Да видим, ще се събереш ли с човека, за който си мислиш? Хайде да погледнем. Загадай си твоят любовен интерес. Може да го визуализираш, да му кажеш името, рождена дата и прочее. И да видим. Първо ще видим кой е той. Кой е той, как е настроен към теб, енергията му към теб и ще се съберете ли. Първо, кой е той? Кой е той? Кой е той? Кой е той? Ой! Припадам. Ами, тук много странно излиза, че значи, или това е такъв инфантилен човек, който още живее с майка си, тук по императрицата, такъв пажова енергия излиза, малък, телец, дева, козирог, или мисленето му е като на малко дете, като на малко момченце, такова инфантилно. Може още да е до полата на мама и даденият човек може да се намира на разстояние от вас, може да сте запознали по интернет, не е задължително, но има някакво разстояние от вас. В момента излиза в много детска енергия, за съжаление. Това може също и така и да сте вие, не е задължително да е неговата майка, но вие пък излизате като императрица, той излиза като пащче. Така че може да ви вижда като мама. В смисъл да вижда мама във вас, да има нужда от мама. Може даденият човек да се... може даденият човек да се намира на разстояние от вас, определено. Може да сте се запознали по интернет, не е задължително, но е много възможно. Може да се намери на друг град, в друг град от вас. Но човекът има определено страсти към вас. Но излиза в пажова и рицарска енергия, даже не излиза като крал. В момента е много детски, държи се детско, тъпо такова, невменяемо, инфантилно. Много е такъв, много твърд нрав, много инатлив, много свободолюбив, така неконтролируем. Прави това, което иска. Може да има магически способности, може да се занимава с руни, може да се занимава с таро, може да гледа такива видеа езотерични. Това е човек, който неговата съдба е в неговите ръце. Той управлява живота си, той управлява съдбата си. Това е човек, който хората го харесват без да се напряга, без да е нужно да се прави на интереси, нали, за да го харесат. Кой още е той? Кой е той? Кой е той? Сприхав характер някакъв такъв. Много огън, много страсти, като вулкан характер има. Може да избухне във всеки един момент. Прекалено е страстен. Много е страстен и в изказа си е много страстен. Изобщо неговата натура като цяло е много страстна. Също така някакъв стиснат такъв на действие. Ако не е паш, просто е стиснат на действие. Стиснат е също така и с финанси. Не е такъв човек, който да вложи в теб. Не е човек, който да даде, може би на по-късен етап. Ако ти си неговата императрица, може би тогава да. Но това е човек, който в момента е стиснат. Дава много мънинки трошички, така да ти задоволи, нали, там емоционалните нужди, да кажем така. Добре, да видим каква е енергията между вас. Каква е енергията между вас двамата? Работа. Той е студен към теб. Логичен, студен, отрязан. Тук излиза вече като крал. Когато става въпрос да се откъсне от теб, тогава влиза в кралска енергия. Преди това е в пажова. Също борба. Борите се, работите заедно евентуално. Пари и някакви пари ви свързват. И също има някаква борба между вас. Каква е енергията между вас? Също има и чувства. Хем студен, хем топъл. Хем любвеобилен, хем отдръпнат, откъснат. Така. Бори се също така, това може да е борба в него. Той да се бори с чувствата си към теб. Да, даже това е много вероятно, че даден човек се бори с чувствата си към теб. Вие работите заедно, може да сте работни партньори или изобщо смисъл. Някакви пари взимате един от друг, или той взима от теб някакви пари за нещо, за някакви услуги или за нещо, или ти от него, или работите заедно в една сфера, или учите заедно, нещо правите заедно, правите заедно.
с този човек. Бори се с чувствата си към теб. Може да се бори и с теб. Това е по принцип човек, който е такъв силен нрав. Има силно сексуален интерес към теб. Интимни желания 100% еднозначно. Страсти. Будиш страстите в него. Будиш страстите в него. Искате. Сексуално те иска на 100%. На 100%. Малко такъв мамин ми се вижда. Добре, да видим. Ще бъдете ли заедно? Да. Значи по тази карта, принципно, не знам какво по-добро мога да ви кажа. 100%. 100% този човек ще се трансформира. Прекрасни карти. За много от вас този човек ще ми премине през пълна трансформация, през изцеление и за вас ще изгрее слънцето във вашия живот, във вашите отношения, ще се изцелите. Даденият човек също е като твой ангел-хранител и ти като негов. Вие се пазите един друг. Любовник, това е човек любовник, но ще направи крачка към теб, ще дойде към теб, ще тръгне към теб. Ще убие мълчанието, в което се намира, ще убие пречките между вас и за много от хората, гледат попадане на това видео, ви чакат прекрасни отношения с този човек, истинска голяма любов, много напълваща се, много такава като съкровище, любов като съкровище. Много хубаво семейство, детенце ви чака за много от вас. Ще бъдете заедно, да. Желая ви късмет и ако е писано и ако това е най-добрият човек според Бога за вас, нека бъде така, нека бъде Божията воля, а не твоята, защото Бог знае кое е най-добро за теб. Така да бъде. Чао!